След потопа за много семейства в Аспарухово общинските фургони станаха единствен дом. Забравени и отчаяни посрещнаха тази година Великден потърпевшите от наводнението. Гладни, пари няма, нищо няма, къде да посрещна Великден. Няма кой да каже, нали, за Васес Христес, нали, да може да дадат нещо козунаци. Яйца тук, имаме деца, имаме всичко. Никой няма, никой не на поглежда. И заради той и се чудим, кога правим. Което това е? Друга година повече ли правяхте? Ами да. Като бяхте вкъща. Е, да, сега няма. Тази година няма. Вместо великденска трапеза, мизерия и спомени. Така премина светлият празник в фургон за хората в Аспарухово. Остава им надеждата, че поне за следващият Великден ще бъдат в истински дом.